кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. В село Коларово на финална права е ремонтът на улица Малчика. Оформено е и кръстовището в най-горния край. Новата настилка се слива с тази на следващата улица. Това е една от улиците, които присъстват в годишните доклади на кмета Величка Спасова. Всичко, което се прави, подобрява качеството на живот на жителите на Коларово. Мене лично ме удовлетворява, така че смятам, че с тази улица ние решихме един основен проблем, който от дълги години си го имаше, и спокойно можем да кажем, че на центъра на Коларово няма да се слича кална маса повече и няма да затруднява живота и движението в центъра на селото. Кметът на общината обяви, че се прави проект из улица Беласица, основен ремонт да бъде извършен. Това как го приемате? Това го приемаме радушно, защото това пък е другото, което така е от стратегическа важност за селото, поради простата причина, да, това е главната, най-дълга улица, с най-много натоварен трафик, всички институции са пряко свързани с тази улица, всички услуги в селото, като започнем здравен център, училище, хранителни магазини, детски градини, всичко е на тази улица, така че надяваме се да успеем в тази насока и за следващата година, ако е предвидено и се случи всичко това, мисля, че удовлетворението ще бъде още по-голямо. В село Габрене пък започна подготовката за ремонт на улица Отец Паисий. Полагат се бордюрите, предстои подравняването и после полагането на настилка от бетон. Тази улица в Габрене е неотложна за ремонти поради факта, че води към местната детска градина. При дъждовно време проблемите изобилстват. Затова сега началото на ремонта се приема обнадеждаващо от местните хора. Проблем е, не е асфалтирана. Най-близката улица до центъра не е асфалтирана. Има голям наклон само. Да. Това всички улици са тук така. Трудно ли е придвижването, когато вали? Трудно, да. Трудно е. Какво се случва с настилката? То няма настилка, нали виждате каква е та настилка? С черна земя. Проблемите най-вече са при повече дъжд и отнася пътя. Това е най-вече. Ай, хубаво се асфалтира покрай детската градина. Тук по-натоварно ли е движението? Тя е една от улица, които водят към центъра. Точно така. От към центъра и продължава нататък. И това искам да се асфалтира, тази се цементира, но явно няма пари. Колко години се чака тази улица? Много. Аз поне съм 20, тук е 22. Много. Много. Но ще се направи, щом се почнало нещо, ще се направи. Асфалт е по-добре, бе. Ма ще се сложи бетон. Ами, какво слагайте. Трудно ли се придвижвате тук всяко като е в това състояние? Абе, така по-лошо. Изнася се, просто се изнася. От дъжда. Настилката цяло. Да. Само една фирма е подала документи за участие в обществената поръчка за ремонт на двете улици. Улица Малчика в Коларово и улица Отец Паисий в Габрене. Прогнозната стойност на цялата поръчка беше 161 849 лева. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.